Да, каза ли как приемате предложението на колегите си от ДСБ, коалицията да се запази и да бъде отправена покана за третия мандат за технически кабинет? Да разделим двата въпроса. По отношение на запазване и развитие на коалицията, всичките сме единодушни, казваме го през последните дни. Вече е казано ясно в техните национални органи. Днеска също ще го обсъдим и очаквам такова решение от нашия национален съвет. По отношение на третия мандат, разбира се, трябва да се обсъди внимателно. Това предложение има своите предимства, но има и своите проблеми. Няма да ги обсъждам сега, така че нека да го обсъдим във вътрешен кабинет. Питайте този, който го е предложил. Вие сте бил премиер, академик Денков. Какво точно означава технически? Аз бях премиер на кабинет, който имаше политическа подкрепа. И многократно съм казал, че всеки един кабинет трябва да има ясна политическа подкрепа. Така че това са въпросите, които трябва да се обсъдят. И затова предложението на Демократи за силна България трябва първо те да си го обяснят. Не е редно аз да обяснявам тяхното предложение. С кого бихте преговаряли за трети мандат? Кои партии участваха? Чия политическа подкрепа би останала? Ето това са въпроси, които трябва да зададете към този, който задава съответното предложение. Благодаря. Само ни кажете за втория мандат, академик Денков. Има ли вариант, в който Продължаваме промяната да даде подкрепа за правителство с мандат в ръцете на ДПС? Всъщност, вие знаете ли на кого ще бъде връчен втория мандат? Не. Аз дори това не знам. Така че нека да видим, когато се връчи, тогава ще решим и ще обсъдим. Ако е без Пеевски, по-поносимо ли е за вас? Това, което винаги сме казвали през последните месеци, аз ви казах за първи път още в Министерския съвет, е, че докато Пеевски е на политическия терен, ние нямаме никакъв шанс да говорим с ДПС по политики. Ако Пеевски бъде премахнат от политическия терен, така че да може да се обсъди какво следва след него, тогава вече ще можем да говорим. Благодаря ви.